Фирма Варекс откри нов сервизен център в Русе, който се намира на кръстовището между булевардите Христо Ботев и Васил Левски. Компанията предлага широка гама модерни технологични решения в земеделието. Гуменоверижни трактори, самоходни пръскачки, телескопични товарачи, зърнокомбайни и сламопреси. Това са високопроизводителните машини на най-популярните марки селскостопанска техника Agco, Challenger, Massey, Ferguson и Laverda. Фирма Варекс е горда с това, че днес се открива своят търговски сервизен комплекс в град Русе. Това е една придобивка, която ние даряваме на нашите клиенти от региона, фермери, и се надяваме, че с нея ще подобрим многократно сервизното обслужване и ще увеличим и броя на клиентите си тук в тази област. Клиентите на фирма Варекс могат да разчитат на все по-добро сервизно обслужване, отлично специализирано оборудване и оригинални резервни части, а също и на високо квалифицирани специалисти. Така фирма Варекс се превърна в лидер на българския пазар с разнообразието в машинната техника и качествени продукти. Варекс не само удовлетворява нуждите на своите клиенти, но и има амбицията да заеме водещ пазарен дял в икономиката на страната.